Pane. Ajde, ajde, Nikko, ajde. Може по-напред, тук винаги по-напред слага, защото има дупка и кал. Аз съм до него. Тука, трима! Още! Още! Дай! Банка! Старай центъра! Охо! Дигай ръката, няма нищо! Хвалим, Банчо! Супер топ! Вътре! Весе вътре! По-напред, ще не. Да, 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 да
Браво, бе! Браво! Идеал! Супер си! Горе, отгоре, Ви нямахам, ви нямахам! Добре, добре! Браво! Стори му! Браво! Браво! Браво, Дашо, браво си! Нищо е кола, браво! Там, играй! Маче, добре! Любе, любе! Ей! Браво, Стиха, браво за Стиха! Аре, Лукако! Дундар, колко е резултат? 4 на 1. 4 на 1. Браво! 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 Банка след малко да се заменим. Сега на справка на воля. Няма нищо, голям съм. Добре, дай! Ай, бягай, бе! Не бързай, бе! Ако нямаш, бе, към мене! Издехи! Изба! Айде, бе! Браво, браво! Айде! Браво, браво! Браво, браво! Добре. Завършай! Браво! Отзад планети! Четворката е сам в центъра! Ей, тука някой! Добре! Дай, Мано! Дай! Дри го! Имаш бред, бъд съм ти! Браво, браво, браво! Така си пресил, Мано! Добре! Браво! Ай! Не, за Костов!
Ха. Ви, ви, ви! Ха. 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 Връщай, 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 дясно! Добре, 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 добре! Добре, няма нищо. И сядката и четворката. Иване с двама. Ай, пред него, бе! Да, Иване, ма! Аз съм малко смей. Така виждам, приятели. Аз ще вземем другия крач. От тази страна няма как да видя. Оп! Дай! Браво! Аз ти отчу! Кой път вече? Айде! Витя, Витя, арги ще ти става там! Чека, чека! Браво, Кода! Вижте къде е клад! Айде, трима! Дай, бе! Браво, бе! Айде, не, бе! Виж, Тани! Ааа, това си бе! Обърнете се, бъде, бе! Да, сики! Чека! Стана, мили право! Дай, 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 тръгвай, тръгвай, тръгвай! Браво, браво! Браво, браво! Браво! Трима, трима! Пас! Пак! Браво, браво! Браво, браво! Ай, кой е това? Кой е за? Почка, колко време има? Казвам веднага! Ай, вели, удари, вели, ай, вели! Ей, бе, майка, тон, чувак. 10 минути! 10 минути, удари, от сега! Давай, давай! Ване! Да! Без сърце, без сърце! Само стой, само стой! Браво! Само стой! По-твърдо е! Време до време, няма нищо време. И време, Рубин. Паня! Добре, браво! Браво, браво. Чекай навътре. Кип! Абе. Айде, връщай, връщай! Сините се отвиса, възползват. Те не знаят аз какво свира. Сини, кажи! Види! Не, още, още, още! Това
не означава ли нещо? Обърни са. Пасти! Браво, Пако! Браво, Бели! Да, хоп, мале! Браво, Бели! Браво, Браво, Браво! Браво, Браво! Бели! Ебаде, лад! Ама виж кога тук има, Ванка! Няма! Няма човек там! Папи! Папи! Браво, Бели! Аз съм нали, аз съм. Ванка, викайте! Папи е тук, серед! Браво, Таня! Натисни е малко! Фили! Фили! Си да преш! Браво! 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 Чай, браво! Чай, чай, какво става случай? Разбирам се близо, но то май. Имаш по-добре далеч. Стоп! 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 Отзад гледай! Айде, трима сте, трима! Бързай! Решавай! Първи е този едно! Готов ли
Иван. Давай. Идва Ванчо. Карай, Вели. Добре, Варлоса. Не можеш да видиш. Бука, бука. Два маса. Аз си съм го засилил. Ей. Ясно. Е, е. Браво, друга. Браво, Дуня. Чари, Лайна. Ло. Айде, дали топката 5 минути. Айде, дали топката 5 минути. Добре! О! Стана! Бързай! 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 Бързай!